Добре. Монстъре! Не сме в отбор. Съжалявам, но ти трябва да загубиш. Защо спря да снимаш на Happy Wheels? Не съм спрял, просто за Happy Wheels ми трябва много време да отделя, за да снимам на нея. Ами так, долу в панелите има Donate бутон, но както казах. Също си пишеш. Не, такова няма. Удивително Donate, просто долу в панелите има. Да, имам домашни любимци. Кучи, папагал, като има още едно куче и две котки, които обаче не са тука. Те са отвън. Имаш и балканче? Имам, но не съм го карал от много време. Искам да донейт на 100 евра към мен. И да искаш и да не искаш, ти няма как да го донейтнеш. Нали крито ти е DangerousBG? Не, това е второто ми крил, моето си е The ShadowsBG. Просто в другото също има хора. Чакайте, къде сте, пичове? Монстър! You are coming! I can hear you. Просто не се опитвай да избегнеш този удар. Не! Монстъре! Не! Аллаху акбар. Ей! Ще те факам и аллаху акбара, ще те факам. Така. Не! Абе, кой е сложил тия дупки тука, бе? Мале, край. Аз ще ударя, ще ударя, ще ударя. Фак, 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 фак. Аз не мога да плувам. Не мога да плувам. Вие не знаете, няма? Не мога да плувам. А, добре, изплувах. Ще караш ли FMG-то? Ами, не мисля. Брат, взимат се тия отпред самолети, не тия отзад. Оле, боже. Да не успея да излета. Къв е компа на Дани и ще ходиш при нея? Скоро бях там. И компа е bullshit, лаптоп. Кашонче. О, пропуснах. Сега е твой ред. Аз не искам да правя лаха, бар искам така да си ги убива. О, монстъра се самоуби, браво бе, про. Ти си про плеер. Къде е това? Къде отиде това, бе? Аз го изгубих. Къде е това, дето са те? What the fuck? Ей, затова не обичам самолетите. Само един човек останал, би срала. Ей, ми да му направя лаха, бар, кой ще кажете? Чакай само да го видим къде е. Ей, там горе. Уу! Е, така се прави! Изхвърляме букука! Който е? Хазарта пита дали така... Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Кучер такъв! Ще те клъчна с тебе. Само да не е някакъв АВП мап. Защото ти ще ме клъчнеш. Е, на неговия комби цъка GTA 5. На моя стария? А, монстър е топ път, няма брат да ме убиеш. Ако искаш и съхни тука, обаче няма да ме убиеш. Брат, аз те размазах обаче! I believe I can fly! Plus in the... морето... in the sea... Аз съм последният оцелял! От този драматичен момент! След този сблъсък! След всичкото това! Този пич реши да скочи в морето! И сега е време да ви турпорирам, братя. Качвам се по стълбичка, обаче надолу няма да слизам. Къде си, рибо? Рип, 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 рип. Не те виждам. Пич, не те виждам. А, и то пич скочи. GG. Рип.
Не, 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 няма да слизам, няма да слизам. Пич, давай. Дай, това трябва да е GG. Ааа, потопи се под вода. А, виждам те. Виждам те. Пич, къде си? Риба такава! Изплува! Айде! Айде! Защото би... А, това не би сирала, Беги Монстър се прави много добър. Джиджи. По джиджи. Ти видя ли какво стана? Какво изпусна, еми... Изпусна състезание и тук що един велик крунт, който ще го кача в YouTube. Чай са, искам аз, а така, часо мотор ми върви. Така, брат ти ли живееше, много ясно, че с брат ми живее. Брат, не ме, не, не, не отзад, не отзад, ей, мразници! Ох, че сте, ей, как ме бутат отзад, бе, ех, че нагли създания. Уоу! Браво. Браво. Ни така сте малко, вие гледате... Умрете просто, найс. I'm coming for you guys. Вие сте трима стънтъра, нещо е умрял. What? Не, не, защо бе? Защо бе? Нещо нямам идея. Така. Време да ги размажеме. Пистолетка пауър. Къде е водата? А, точно тук съм си, нали? Да, супер. Ако падам, да падам назад, просто... Не знам колко на колко сме рундовете. Между другото, хора, като напишете команд, може да видите абсолютно всичко за социалните мрежи. И снапчата, и освен това мога да видите и на Дани снапчата, който иска да знае. Леле, рън, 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 рън. Оу, този път няма така да се бумка. Така ли монстър, а? И за колко мъничко, оу! Оу! Какво става тука, бе? Пичове. Леле, монстъра направи бахтя маха вара. Това ми наблизо е. Уоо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 
Човек, аз ти причам на Хилън Бул. С какво ти причам на Хилън Бул? Не, Бен! А, така. Ще има ли FIFA 16? Не знам. Къде отиде тоя пич? Това е много криво, я изстрелях. И... А, героя ти! А, добре, ми не знам. Не, не мисля. Удивителна Snapchat и ще излезе. Се ще има ли, не знам. Не, няма канал в YouTube. Така, мисля, че обаче тоя рунда, ако спечелиме, печелиме, така че... Не отзад, моля ви се, не отзад. Това майка и баща си направи герой. Оу! Честно да ти кажа, нямам идея. Защо бота не отговаря? Бота нещо е бъгнал. Не го пишете! Не, мале, сега няма да ви отговори никога. Ето, изписа го само веднъж. Бота не може да отговаря толкова бързо. Вие ще го засипете този бот.
Така, изправяме курса. Оооо, не, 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 не. Максимално отдалечен. Перфектното време за победа. Тия варели обаче хича бе кефят. Пич, какво правиш? А, мислях, че ще ги взривяваш. Така, заставам тук на ръбчето. Взимам... Дайте за първо и... Ей, така, добре, чакай са. Ох, закъснях! Е, че си мазен, брат! Нарочно го направих!